В брой 305 от 1 декември 1856 година Цариградски вестник пише: Високата порта обнародва и известява на капиталистите, че иска един железен пут да се прави, който да захваща от Варна, да минува през Шумен и да отхожда на Русчук, защото този пут ще скъси разстоянието от Цариград и Виена до 100 часа. И на 21 май 1864 година работата започва. Първата копка прави русинският валиер Ариф Паша. Здравейте! В това издание ви каним на пътешествие по релсите на първата железопътна линия у нас. Последвайте ни! Век и половина по-късно линията Русе-Варна продължава да изпълнява предназначението си – да свързва река Дунав с Черно море и да превозва товари и десетки хиляди пътници. В това юбилейно пътешествие ще ви покажем 10-те спирки, покрай които преминава близо 250-километровото релсово трасе. Атракционното пътуване със специалната композиция е подарък от БДЖ за 150-та годишнина от откриването на първата железопътна линия у нас. Преди да потеглим от гарата във Варна, се запознаваме с почитатели на историята. Обясняват ни, че видни наши революционери в миналото също са били железничари – Тодор Каблешков, Захари Стоянов, Иларион Драгостинов и много други. В тази униформа съм в чест на Никола Корчев, спасителя на Самарското знаме, поборник опълченец, локомотивен машинист. Аз самия съм локомотивен машинист, дори по друго стечение на обстоятелствата съм адаш с него, аз съм Николай. Потомствен железничар съм, обичам се много работата. Дават ни знак, че всеки момент влакът ще потегли, затова и бързаме да се качим. Билетите са на символичната цена от 50 стотинки. Настаняваме се във втория вагон, съвременен модел. Чакаме с нетърпение потеглянето, за да започнем и нашата разходка из композицията. Въпреки достолетната възраст на парния локомотив, над 70 години, той ускорява доста добре и скоро гарата се изгубва от погледите ни. Едва напуснали морската ни столица и композицията забавя ход, наближавайки първата си спирка. Белослав, известен в миналото като Гебедже, а до 40-та с името Белово. Решаваме да посетим две местни атракции. Белослав е един от малкото градове, до които можете да достигнете с ферибот. Моряците ни разказват, че създаването на фериботна връзка се наложило след разширяването на Варненския канал. Първоначалната идея за построяването на мост отпаднала заради сложността на проекта, а така краткото 2-минутно пътуване спестява над 20 км за обикаляне. Фериботът е безплатен и е част от градския транспорт. Своеобразната атракция се движи през 10 минути. Още в миналото, богатите на кварц почви покрай Белослав му определят място на стъкларски център. Тук е основана първата в България фабрика за стъкло. Построена през 1893 година, тя функционира и до днес. В нея се намира и единственият в страната музей на стъклото. Входът, за да го разгледате, е 5 лева за възрастни и 3 за деца и пенсионери. Добър ден! Добре дошли! Добре заварили? Три са причините, за да бъде избран именно ГБЖ. Първото, кварцовите пясъци, на второ място дървен материал и нещо много важно. Покрай ГБЖ минавала и първата ЖП линия Русе-Варна.
Имало е възможност чрез нея да идват суровините, материалите и наобратно да се връща готовата продукция към Русе. Това е било изключително важно за развитието на стъкларството и рибарството в този район, което не случайно ГБЖ се хвали с двете си неща – раците и стъклото. В музея може да се види и оригинален работен стол на майстор от преди 40 години. Посетителите имат възможност да седнат на него и да се опитат да си представят как се е работело в миналото. Но освен да се отдадете на въображението си, тук можете да видите и наживо самия процес. Ето вече. То ще стане по-голям. Колко време е необходимо, за да се загрее тази пещ? Самата пещ, отначало, ако се пусне някъде, 7-8 дни. 7-8 За да се стопи стъклото. Започваме изработката на леведа. Не мога да си представя, че това парче ще се превърне в левец. Трябва по-бързичко, защото стъклото изстива. Той баща ми е бил стъкларен, един вид като наследство нещо. Вие ли си измисляте някой от моделите? Някой си измислям, някой ми гледаме. Ето това е изделието. Сега трябва да сложим малко вода, където сме го зарязали, за да може да се отдели. Влизали ли сте някога в стъкларска пещ? Ако не, то сега имате тази възможност. Само едно условие, че на главата си имате предпазна каска. От тези? Тук. Каски, заповядайте, можете да влезете. Тук се е развила температура от порядък на 1500-1550 градуса. Масата, която е основно от пясък, кварцов пясък и сода, движейки се напред, тя облива всичките камъни и по този начин се стреми към най-тясното отверстие, откъдето да излезе вече като готов материал, откъдето машините или майсторите да вземат късовите стъкло, за да произведат тези красиви белославски стъклени изделия. На излизане от музея забелязваме позната статуетка. Обясняват ни, че именно тук се правят кристалните круши, които се връчват като награда в конкурса «Журналистика за хората» на фондация Валя Крушкина. Пътуването ни продължава на северозапад в посока село Синдел, където спираме за кратък престой. След още 30 минути пътуване по релсите достигаме до община Провадия. За ограниченото време, което имаме, се отказваме да разгледаме средновековната крепост Овеч. Избираме да посетим една от най-красивите и пишно украсени църкви в североизточна България – Свето Благовещение. На прага ни посреща отец Георги. Разказва, че това е млад храм, построен през 1923 година. От тогава до ден днешен не са спирани богослуженията в него. Храмът е отворен всеки ден от 8 до 4 часа след обед. Всяка неделя има богослужение на по-големи празници. Въпреки младостта на храма, Провадия е едно от първите места у нас, където навлиза християнството. И всъщност християнството тук има от най-ранните. Кое съвседство е село Равна, където се предполага, че свети цар Борис всъщност е приел монашество и че всъщност манастира, в който той е бил като монах, е тук съвсем близо на 10 километра от Провадия. Тъй като нямаме време да разгледаме града, решаваме да го погледнем от църковната кула. Както се уверихте, Провадия е един от градовете с най-красив ландшафт в България.
Продължаваме още на север в посока Каспичан. В миналото, както и сега, гарата на Каспичан е била основна спирка и централен пътен възел с депо. Тук локомотивите са били зареждани с вода и въглища преди да продължат. Правил се и преглед на основните им механични части. През 1866 дългото тогава 224 км трасе се изминавало за не по-малко от 8 часа, като композициите са се движили с максималната за онова време скорост от 28-30 км в час. Тук престоят ни е по-дълъг, затова използваме възможността да разгледаме 70-годишната машина. Локомотива е произведен през 1942 година. Специално този 0312, 12 номер, е пристигнал в България през януари 1943 година и остава да работи в Софийското депо до 1944 година. През това време на 5 септември 1943 година кара траурния влак с тленните останки на цар Борис III от София до Кочериново. Оказва се, че машината е била ползвана дълги години наравно с съвременните локомотиви. От 1944 година работят до 1969 година в локомотивно депо Горна Оряховица, като обслужват всички бързи пътнически влакове в направлението Плевен, Горна Оряховица и Варна. След навлизането на дизелите 1963 година става да карат само пътническите влакове, дизелите карат бързите. И през 1969 година е минал заводски ремонт и беше стационарен музеен експонат в нашото депо Горна Оряховица. Реликвата заживява повторно от 2011 година, когато е реставрирана и използвана за туристически разходки, подобни на тази. Какви маршрути всъщност избират? Любителите най-предпочитат от Димитровград за Момчилград и Петкова. Няма електрификация. Повечето от туристи са любители на парните локомотиви и държат да е по-автентично, да няма контактна мрежа. Там е по-красиво, покрай язовир Студен кладенец. А кой локомотив се поддържа по-трудно? Парния или електрическия? Несъмнено тази машина има много места. Над 100, не съм ги броил, места за мазане. Всичко е лагери. Клинови трябва да се притяга, да се проверява. Всеки шум нетипичен трябва да го констатираш и да отстраниш. Колко е максималната скорост на... Конструктивната скорост е 100 км в час. Вие развивали ли сте такава скорост? На пробите сме развивали, но сме я приели в експлоатация за 80 км в час. Машината може да работи с мазут и да бъде управлявана от 2 души. Сега обаче е на въглища и екипажът трябва да е минимум от 3, 2 машинисти и 1 огняр. Един бърз влак от Варна до Горна Оряховица изгаря около 5-6 тона въглища. Докато разглеждаме локомотива, срещаме и помощник машиниста. Емил се влюбва във влаковете още като дете, благодарение на малките модели на локомотиви и железници. Как успявате да поддържате тази машина? С много ентусиазъм, много желание, мерак, време, свободно, работно, нощем, събота, неделя. Но трябва да си, наистина, деца казва, парата и въглищата да са ти в душата, за да се занимаваш с това. Карането на машината, самото управление на машината е лесна работа. Всичкото останало е тежко, а усещането е неописуемо. Значи, то трудно може да се опише с думи. Ти усещаш машината като едно живо същество. Разбираш ли, тя има душа, тя диша, тя живее.
Любопитството ни води към вътрешността на специалния царски вагон, но трябваше да отстъпим място на стотиците любопитни посрещачи на гарата в Каспичан. Какво ви впечатли най-много? Да, успях. Много ми хареса установката. Специално аз за първи път влизам в ретровлак. Всичко ми харесва. Всичко е съхранено. Възстановено е, нали? Доколкото е възможно. Запознаваме се с бесарабски българи, родом от Каспичан. Един от жителите на украинското село Крайничное ни разказва историята на прадедите си. 200 години назад, 1813 година, нашето е село основано. А пък първите хора, дето дошли от Тукана, са от Каспичан и са поселили в Бесарабия. Сега нашето село българско имаме до 5000 души. Местните железничари ни показват и своя импровизиран музей. Намира се в гаровата постройка, близо до входа на първи перон. В последните минути на престоя на влака правим кратка разходка из центъра на Каспичан. Навлизаме в централните части на Дунавската равнина и пред нас се ширва землището на община Хитрино и Цар Самуил. Жителите на малките гари отново ни посрещат. Потегляме към една от последните големи спирки – Разград. Тук престоят ни е по-дълъг и слизаме за кратка разходка. Ако имате път към Лудогорския град, ви препоръчваме да посетите Вароша. Възрожденският квартал се намира до центъра на Разград, близо до Червения площад. Не грешите! И в Ловеч има квартал Вароша, който също е архитектурен резерват. Районът е известен с автентичните си реставрирани къщи в традиционния за 19 век възрожденски стил. В наши дни част от тях са превърнати в малки махани и ресторанти, а други се използват като музеи. В квартал Вароша се намира и православният храм на Разград, църквата Свети Николай Чудотворец, построена през 1860. Препоръчваме ви да разгледате и местния зоокът. Намира се до стадион Лудогорец Арена. Основан е през 60-та година. 2 сърни и 1 паун са първите му обитатели. Към тях се присъединяват 2 лъвчета, благородни елени, лопатар, якове, лами и лисици. Достъпът до зооката е свободен. Вече можем да разгледаме спокойно царския вагон. Славчо Венков е един от тези, които познават в детайли историята и устройството му. Оказва се, че това е един от 3 вагона, произведени за цар Борис, принц Кирил и царица Йоанна.
си е един малък дом с всичките му принадлежности и всичките необходими неща за живеене. Още при излизането от фабриката в Германия през 1938 вагонът е бил оборудван по последната дума на техниката и над 90% от системите му функционират и до днес. Да, ето, осветлението горе, зад мене. Това звънец за повикване на личния състав. Конструкторите на вагона са помислили за всичко. Убеждаваме се в това, докато гледаме как се отварят прозорците. Ето го единия. И след това с... Това е приспособление направено за дамите. За по-лесно отваряне, за да не ползваме физическа сила. Климатизацията на вагоните също е била последна дума на техниката. Автоматична. Работи и до сега. Студено, средно, топло. Помещенията са оборудвани и са самостоятелни санитарни възли. Тук има и топла, студена вода. И топла и студена, да. Ето студената. Червена. Ето и топлата. Освен царското купе, подвижният дворец разполага с 4 кабини с по 2 легла и още 2 спални. Вагонът има и салон с 11 места за срещи и съвещания. Освен нас, оказва се, че вагонът е впечатлил и много от пътниците. Хареса ми, че е много добре подреден, няма излишен лукс, спретнат, чист. Безкрайно се вълнувам, имам хоби да снимам влакове и да пътувам по тази линия и то точно днес с този атракционен влак е нещо много за мен. Колкото до избора, това пътуване да започне от Варна, а не от Русе. Избрахме от Варна за Русе, защото в Русе имаме музей на транспорта. Искаме да бъде последната спирка, така че хората да се запознаят с историята на музея. Там имаме експонати, които са от началото на самата линия, за да може да върнем традициите към железницата и да направим мост към бъдещето. Намерението на ръководството на железницата е да има още подобни пътувания. По Коледа и Нова година в различни точки на страната. Една от тях е отново Русе-Варна, да направим още едно пътуване за хората. Стигаме до последната преди Русе спирка в град Ветово. Селището е известно с това, че в неговите покрайнини има огромни залежи от каолин, който в миналото е бил превозван по железния път до стъкларската фабрика в Белослав, Варненско. Наближаваме крайната точка от нашето пътуване, но преди това спираме до обещания музей на транспорта. Единствен по рода си в цялата страна, той е разположен в сградата на първата железопътна гара в страната, построена през 1866. Експозицията е разположена в 2 части – в сградата на гарата и на открито. Тук се пазят личния вагон на цар Фердинанд и този, с който турския султан е пътувал из Европа. Сградата на музея е обявена за исторически паметник. Тук са заснети много документални и игрални филми, като Турски гамбит или Единствената любовна история, която Хемингуей не описа. За да можете да разгледате експозицията на музея, трябва да отделите минимум 1 час.
Последната спирка от нашето пътуване е пред нас – централната Русенска гара. Тук завършва пътешествието, продължило близо 8 часа. Интересно е. Все пак си представяш преди толкова години как са вървяли нещата и звука е много приятен. Супер! Невероятно пътуване. Преживяването е уникално. Много беше красиво, доволни сме. Разделяме се с пожеланието и вие да почувствате това, което ние изпитахме, пътувайки с пара и въглища по най-старата железопътна линия в България. Време е да оставим влака да отпътува. Една част към депото в Горна Оряховица, а другата към София.